Здравейте! Здравейте! Както виждате, днес сме в троен състав. Да, обещахме ви предвид текущата ситуация да ви дадем комбо стойност, така че сме, този път сме заедно с Стойне и ще видите как различни хора с различен фокус дават практични съвети. Ще видите как за някои от тях се допълваме, а за други мислим абсолютно еднакво. За какво да си говорим днес и какво сме подготвили? Ами не е лесно в момента. Стойне каза, ето това е темата в момента, когато започнахме да обсъждаме дали оцеляваш, дали растеш, всъщност никой не може да каже, но може да имаш стратегия, при която се опитваш да растеш и най-вероятно правейки правилните неща ще растете как? За сметка на такива, на които им е по-трудно и по-трудно оцеляват, така че бихме предположили, че ще бъде много полезно за вас и се надяваме много от вас да растете през 2021 година. И във втората част на вебинара сме ви подготвили нещо много яко. За хората, ако случайно някои са пропуснали, бяхме оставили доста време да можете вие да си оставяте казусите, които срещате с дигиталния маркетинг на момента. Избрали сме си няколко от вас, на които ще разгледаме и ще дадем препоръки в реално време в самия вебинар. 3+1. Така, Стойне, заповядай, ти си. Хората те знаят, но нека все пак да кажа с две думи. Те ме познават, но може би нали, не съм човека, който се свързва с маркетинг, а днес ще говорим за маркетинг, така че ще ви дам предимно на вас думата да разкажете. Аз съвсем накратко нещо, което мога да кажа за себе си, автор на най-продаваната бизнес книга "Умни пари" за последните 2 години. От маркетинг гледна точка съм създател на най-големите Facebook групи за предприемачи и инвеститори. Това е клуб на инвеститори и клуб на предприемача. Нещо, на което много залагам и мисля, че имам достатъчно опит и мога да дам полезни съвети, имейл маркетинга. Създал съм едно такова мини общество от над 20 000 души, които получават всеки понеделник моя имейл бюлетин. И другото, което правя, може би не ми е толкова фокус, правим различни обучения, които са наживо и онлайн за стартиране на бизнеси. Към момента над 1200 участници са минали, като един голям процент от тях са стартирали и вече се развиват своите бизнеси. Много яко. Аз помня, че участвахме при тебе и хората задаваха много яки въпроси. Много ни харесаха. Имаше, които са много в детайл и имаше хора, които явно бяха по-в началото. Същото виждам и в Facebook групите, които си създал и управляваш. Има хора, които са много напред в играта и такива, които са много в началото. Така че поздравление, че успяваш да комбинираш различни аудитории. От маркетинг гледна точка мога да кажеш, че е голямо предизвикателство. Право на тебе. Добре, супер накратко за мен. Имам повече от 20 години опит и стратегически, тактически и оперативен. С супер много клиенти съм се занимавал, помагал съм както да скалират, така и да стартират ментор към доста стартъп организации или към акселератори. И разбира се, преподавател по дигитален маркетинг. Ленко? Аз съм Ленко, както се надявам вече знаете от вебинарите, които правим и от обученията. Какво да кажа за себе си? Тази година ще затворя 9 години опит в маркетинг в социалните мрежи и стратегиите. Заедно с Жоро преподавам в няколко университета и съм участвал и участвам в развитието на доста бизнеси и техния маркетинг в България, малки, средни и големи, тъй че се надявам да мога да ви дам стойности в този. Аз само да кажа, че консултациите, които прави Ленко на клиентите са вау. И наистина виждаш как хората искат и още, но най-якото е, че правят нещата. Надяваме се този вебинар да е за правенето, както са и на Стойне групите и мейлите. И статиите най-вече, които аз чета с огромно удоволствие и взимам идеи и съвети от Стойне. Да, само ще те прекъсна за малко, за да не го изпуснем това нещо. Предполагам, виждате, че при нас малко свети. Това е защото, за да си напаснаме графиците, трябваше този вебинар да го направим на запис. Просто да не се чудите. Така, за кого е този вебинар? За ако сте собственик на малък и среден бизнес или... Надяваме се бизнес, който търси добри практики през 2021 година. Годината е такава, каквато си я направим. Няма да е най-яката година за всички бизнеси, но за някои бизнеси всъщност може да бъде много добра, може да бъде за нови бизнеси, за нови бизнес линии, за нови инициативи. Стойне накрая ни е приготвил една такава. И понеже ще говорим в голяма конкретика, става доста добре и ще е полезно за дигитални и маркетинг менеджери, които искат също добри практики да чуят и да видят как за реални бизнеси бихме посъветвали и приложили. Нашият опит няма да ви облъчваме, ако ви е интересно може да проверите. Факт е, че е на база на огромен брой компании в най-различни сектори, на най-различни пазари,
така че ще ви е полезен. Добре, първо ще ви говорим малко за маркетинг по време на криза, след това ще ви разкажем за конкретни подходи и инструменти, които ще видите как Туине всъщност много добре се вписва в тях и може да допълни, и анализи препоръки за 3 плюс 1 конкретни бизнеса, които сме ви харесали. Преди само да стигнем до тях, тъй като между другото много, наистина много хора ме питаха какво стана с курса за импровизации. По време на излъчването на този вебинар мога да ви кажа, че курсът вече е на 99% записан, тъй че очаквайте съвсем скоро да пуснем втория вебинар безплатен на темата с импровизациите, който ще стартира заедно с самият курс, тъй че очаквайте имейл в рамките буквално на няколко дни с пълния тайминг за самия курс. Вторият вебинар ще бъде с човек, който се занимава с юридическите аспекти на игрите и игровизацията, така че ще ви е супер полезно. А пък, ако се чуете, що сме се забавили, всъщност аз помолих Ленко да добавим малко по-голяма секция за услуги, игровизации за услуги и B2B, за бизнес към бизнес, така че съм сигурен, че ще е интересно, и съм сигурен, че Стоине също ще гледа с огромен интерес. Абсолютно. Така, през последните месеци какво Ленко е допълнително е добавил? Правите ли нещо във Facebook? Сигурно вече знаете, че ви трябва бизнес менеджер да управлявате рекламата с бустване. Не е добра идея. През 2021 година е още по-лоша идея. И за това е едно от новите неща, които ще стартираме в Academy. На базата на някои от туториалите, които сме правили до момента, видяхме, че доста хора имат нужда от тях и ги гледат. За това лека по лека ще правим такива малки структурирани туториали за различни неща, които смятаме, че биха ви били полезни. Като стартираме, постепенно ще видим реално как се настройва и какво е Facebook Business Manager. Много хора имат онлайн магазини през WordPress, нещо, което прави доста голямо впечатление и на мен изненада, естествено. Затова ще ви покажа как много лесно се инсталира Facebook Pixel в WordPress и как се настройва продуктов каталог. Нещо, което смятам, че ще е доста полезно на доста хора, тъй като те смятат, че е доста сложно за направо. Ще ви покажа буквално за 2 минути как се вършат всичките тези неща. Аз да ви кажа най-важното, всъщност ще има и стъпки как да проверите дали правилно сте ги настроили. Защото много пъти ви казват направете това и това, но всъщност трябва да имате и чек-листа, по която да минете да разберете дали ви се е получило. И така, маркетинг по време на криза. Стоине, всичко казва, че тази година ще е криза, нали? Криза, обаче има това, което ти спомена, два типа, т.е. възстановяването ще е K-образно, т.е. ще има бизнеси, които се справят добре, които слушат подобни съвети, прилагат маркетингови стратегии, и другото, долното на като, ще е бизнеси, които наистина ще няма да има толкова лесно. Така че трябва да се подготвим първо за кризата, която все още не си е отминала, и второ, ние да сме от тези бизнеси, които ще се развиват, а не тези, които ще затъват още повече. Аз единствено бих допълнил на това, което ти каза, че ако има някой, който отива надолу, има друг, който отива нагоре. Така че за добро или за лошо, тези, които имат лоялни клиенти и могат да работят с тях, те ще тестват и ще могат да тръгнат в посока К. Тези, които проскърцват по една или по друга причина, липса на фокус, липса на увереност, липса на ресурси и така нататък, те тръгвайки надолу, всъщност ще освобождават потребители, ще освобождават търсене за другите, така че надяваме се да сте в горната част на кризата. Добре, това е една супер приятна статия, която написах за Капитал. Целият ми опит, както разбрахте над 20 години вече, е бюджет винаги има за работещите неща. Предполагам, че исто и не ще потвърди. Ако може да видите, че нещо работи, ако може да убедите екипа си, инвеститора, съпругата, предполагам, тук би допълнил Стоине с личните финанси, всъщност бюджет ще има. Ако не можете да покажете, че това нещо работи, ако не знаете защо и как трябва да тествате и да работи, най-вероятно няма да има бюджет. Наистина, защото има достатъчно неяснота, като добавите и ограничения или риск от ограничени бюджети, всъщност единствения шанс е, да, както сме сложили, да следите пулса на потребителите, наистина ежедневно. Сигурен съм, че Стоине следи всичките кликове, проверява кой какво е посетил на сайта, какво е отчел в бюлетините. Ние също правим в Explore Academy, в момента, в който види Стоине, че има доста хора, които отиват към консултации, той вече има тъмзъп, той знае, че наистина има потребители, които имат нужда. Наскоро Стоине сподели, че хората всъщност вече нямат проблеми да имат онлайн консултации, нещо, което само преди година мисля, че беше притеснение. Абсолютно, и това е едно от положителните неща, което се случи, може би от кризата, поне за мен и това, което правя. Супер! Информацията от реално време ви е супер важна, защото дали някой инвестира вече в това, дали имат нови нужди на хората, но вие всъщност ще получавате, можете през доста инструменти да имате реална информация в реално време.
И якото е, че може да гледате и други хора какво правят. Независимо дали са конкуренти, нали? Независимо дали са в Румъния, дали са в Полша, вие всъщност може да гледате много други хора, които правят нещо и съответно да прецените дали е приложимо, да проследите какво правят и евентуално да решите да тествате и да скалирате. Избрал съм ви една книга, ето тази, Хаотика на Котлър. Стойне, чел ли си я? Не. Тя е писана 2009 година от Филип Котлър. Т.е. предната криза, затова те попитах. И сега тази година беше преиздадена заради релевантността. Какво сме си харесали от нея? Освен, че хората, които се регистрират в Explore Academy за многобройните безплатни курсове и вебинари, които имате, всъщност предполагаме, че новите хора ще са от аудиторията на Стойне, така че сме предвидили три книги да подарим, които ще изтеглим от новите потребители в Explore Academy. Всъщност има едно вече постоянно състояние на несигурност. Нали, няма какво да се лъжим и тук може да Стойне много повече от нас да говори, че нали, всяка корекция, дали ще бъде Тръмп, дали ще бъде Амазон, който блокира Parler, дали ще бъде Биткоин, дали ще бъде Pornhub, който вече можеш да плащаш с Биткоин, дали ще бъде неща свързани с ограничителни мерки, нови щамове и така нататък. Има тази постоянна несигурност. Това, което той съветва, е да инвестирате в маркетинга, като не говорим за реклама, пускане на още и още реклама и още инвестиции в реклама, а в маркетинг функцията, т.е. в вашите разбирания, на Стойне, на съпругата му, на всеки един от екипа ви в маркетинга, за да може да осмислите какво се случва, да може да осмислите конкурентите какво правят потребителите и да може да сте на пулса и да реагирате. Какво означава да реагирате? Да тествате, валидирате, правите мини тестче, може да бъде с пост във Facebook, може да бъде с, както Ленко ще даде след малко пример за къща за гости, след което надграждате. И това е начинът да се движите по това ка, което всъщност тръгва от средата, но в един момент почва да върви нагоре. Супер! Основните принципи, които ви съветваме да следвате е да сте на пулса на потребителите. Никой от нас в момента не знае на 100% утре какво ще вълнува хората. Трябва да знаете, че заявените намерения много рядко нямат нищо общо с реалността. Аз имам един любим пример. Никой от нас нямаше да ходи по ресторанти, никой от нас нямаше да пътува до момента, в който фида на всички нас след 4 дни не се напълни с хора по екопатеки, с хора, които са в някакви ресторанти и всичко се промени. Другото, което е много важно да правите, пак го има в книгата Хаотика, е да направите така наречения рефрейминг на стойностното предложение, т.е. нещо, което предлагате, но то е релевантно на хората в момента. Може би добър пример биха били онлайн обученията на Стойне, може би добър пример би бил съветите, които ти даваш за... Отначало даваше за аварийния фонд, помня, че около 2 месеца доста говореше за аварийния фонд, сега обаче говориш доста повече вече за инвестиции, за начин за спестяване и за инвестиране и така нататък. Точно така, защото нещата се промениха и това се вижда от тези сигнали, които ти казваш, ги забелязваме в имейл маркетинга и във Facebook, нещата наистина се промениха и то много бързо. Значи си пука. Пътеката. Така, акцент на каналите с висока степен на интент, т.е. висока степен на намерение. Това беше от ден едно, когато беше извънредното положение до момента, ние винаги даваме приоритет на каналите с висока степен на намерение. Отново, ако реферираме към Стойне, човек е кликнал на линк в бюлетина на Стойне. Човек е изчел, както е следващото нещо, самосегментиране на потребителите, т.е. човекът е минал по пътеката за как да инвестирам в акции. И в момента, в който той е минал през 2 стъпки, 3 стъпки, 5 стъпки как да инвестирам в акции, той вече се е самосегментирал. Ленко ще ви даде пример за самосегментиране за къща за гости. Изключително конкретно къща за гости си представете, събота и неделя няма проблем да се пълни. Всички знаем защо в момента къщите за гости са толкова популярни, но в останалите дни може да се направи по-добре и всъщност това е тази разлика между К нагоре и К надолу. И последното е, което ви подсказах всъщност, вие е супер важно да давате стойност на лоялните си клиенти, т.е. тези хора, които вече ви познават, вече ви плащат. Защо? Защото на тях може да тествате нови предложения, може да тествате доколко ви препоръчват и може да надграждате нови неща. И тук Стойне ще ме допълни, както пише и в тази книга. Тези хора какво ви дават? Стабилни парични потоци. Тук Стойне може да каже колко са важни. По време на криза наистина това е много ключово и с част от бизнес клиентите, с които работихме, всъщност направихме промени в бизнес модела, за да може да работят на абонаментен принцип, т.е. да има предвидимост в паричните потоци, а тези парични потоци идват най-вече от лоялните клиенти, които и ти казваш.
И другите са самосегментиращи се. Видяхме го още от ден едно на изолацията и в момента го виждаме. Ти споменах преди малко за хората, които инвестират. Всъщност има хора, които ни дават сигнали, че има даден тип стойност, която ние може да им дадем. Може да го направите ръчно-крачно, т.е. да разберете от какво биха извлекли стойност, а може да просто те да открият нещо, което вие в момента предлагате. Но важното е, че те са се самосегментирали, т.е. те са направили сложното нещо. Не е сложно да скролнеш социалните мрежи, не е сложно да лайкнеш. Сложното е да минеш по пътеката на Стойне, как да инвестираш в EFT-та или как да избереш първите акции, в които да инвестираш. Когато човекът започне да се самосегментира, всъщност вие знаете, че си заслужава да работите за него. Добре, тук съм ви сложил за трите типа потребители, няма да говорим, това беше най-вече по време на изолацията. Сега съм ви избрал нещо друго, едно глобално проучване над 100 000 души в световен мащаб, което мисля, че е впечатляващо, Стойне. Със сигурност. Това, което те са разделили, е 4 типа потребители, които са. Ако във вашия фид по време на изолацията имаше хора, които постваха за спорт или примерно, че готвят нещо, те бяха в тази секция на променените хора, които обаче нямат прекалено голям стрес. Тук може да видите в момента вече, защото сме на най-различни вече напреднали етапи в различни държави и така нататък на изолацията плюс кризата, имате опортюнисти, такива хора, които всъщност може да видите не са много стресирани от нещата. Това няма да мога да кажа отново. Survivalist, което означава, че всъщност тези хора трябва да оцелеят. За съжаление, със сигурност те в момента се вълнуват много повече от аварийния фонд, отколкото от инвестициите, например, на Стойне. Shielders, това са хора, които са изключително все още притеснени от коронавируса. Сигурен съм, че познавате такива хора и тези хора имат просто различен подход за тях. Бих предположил, че част от хората, които сега са щастливи на онлайн консултациите на Стойне, част от тях са Shielders. И другите са Jugglers. Всъщност те се притесняват както финансово, така и от вируса. И всъщност са наясно, че вируса ще повлияе на финансовата ситуация. И това всъщност много влияе на тяхното поведение. Тук вече може да видите, ще имате запис, разбира се, на това, че всеки един от тези 4 типа има човек, който е в едната или в другата крайност на типа си. Тоест, има хора, които всъщност са толкова притеснени за оцеляването си, че всъщност единственото, което може да правите е да ги успокоявате и да им давате само базови функционални решения. Има други хора, които са в същия сегмент, които обаче всъщност трябва да направите този рефрейминг, за който казахме. Всъщност как да им дадете емоционалното спокойствие. Даже и тези хора всъщност те имат нужда да са хора и да отидат в една къща за гости. Те кога ще отидат, със сигурност няма да отидат за в събота и неделя, когато са високите цени. Но ако тези хора разберат, че ако изчакат 10 дни, ще могат всъщност да са на половин цена, ще могат да ползват басейна спокойно, да са хора и също време да е достатъчно безопасно и така нататък, те най-вероятно ще се самосегментират и ще дойдат. Така че много ви съветвам да разсъждавате по този начин. И сега работещи подходи и инструменти. Това, което говорихме със Стойне преди малко, е, че всъщност хората не знаят в момента кое е новото нормално. Ако спестя 2000 лева Стойне, сега е нормално ли да инвестирам или не? И човек чуди, ти какво би отговорил? Много относително. Затова дали, гледам глобалната картинка, цялостната картинка, зависимост от финансови цели, от цялото положение, защото това е само една част от неговия финансов живот, така да се каже. И заради това всъщност е много важно хората да виждат, те търсят кое е правилното поведение. Те се опитват да разберат хора като тях. Т.е. ако спестявам по 500 лева на месец, какво трябва да направя? И всъщност те се самосегментират, но те имат нужда от примери, които вие да им дадете. Т.е. ако пак продължим с къщата за гости, всъщност те трябва да видят, че има хора, които ходят в къщата за гости. Те трябва да видят, че има примерно предложения, които са понеделник до четвъртък, които обаче се изчерпват. Всъщност има много хора като тях, които всъщност ходят и понеделник до четвъртък. Тоест аз трябва да избера две седмици предварително между кой понеделник и четвъртък, за да има свободни места, защото хора като мен, които всъщност могат от понеделник до вторник до четвъртък да отсъстват, вече го правят това нещо. Така че, наистина какво правят хора като мен е супер важно, за да покажете, че има хора, които вече ви харесват, които са лоялни, които ползват онлайн консултациите и така нататък, за да може хората да, както се казва, да нормализират. Кое е нормалното поведение за хора като мен? Изключително силна концепция, само по нея, ако мислите няколко дни, ще ви дойдат много идеи.
Следващото нещо е един модел, който сигурен съм, че Стоине много добре знае McKinsey, кои са останалите, които може би не знаете. McKinsey е една от водещите консултантски фирми в света и са направили един от най-добрите модели, които описват какво ние правим в момента и как хората изживяват една компания. Може да стартирате ново нещо, може да е вашия си стандартен бизнес, но винаги има нещо, което е повод, нещо, което всъщност стартира пътеката. Може да бъде нов имейл от Стоине, може да бъде нов курс, който е създаден и така нататък. След което идва тази част, където хората решават, разпознавам ли го това нещо, може ли да ми донесе стойност не в момента като го купя, а да се върна ли отново, да се зачета ли малко повече. И тук много често виждаме как изведнъж хората отскачат, изчезват, все малко ще има и един такъв пример за един такъв бизнес. След това идва активното оценяване, където хората се самосегментират, остават супер много сигнали. И само това да управлявате и да сте сигурни, че хората след активно оценяване остават при вас, заявяват, дават си данните и така нататък, след което купувате страхотно. И нещо, което много бизнеси преди подценяваха, е изживяването след покупка. Всъщност, какво може да се регистрираме за бюлетин, може да се регистрираме за безплатен курс или вебинар на Explore Academy, но може и да купим нещо. Всъщност, какво е изживяването след покупката? Някой прати ли ми какво предстои, някой даде ли ми възможност, ако не съм удовлетворен, да върна курса и така нататък. Хората се повече и повече го оценяват. И всъщност, ако си вършите добре работата, имате пътека за лоялност, където всъщност има отново нещо, което отключва поведението на хората. Например, на къщата за гости, можете на хора, които са били при вас, които са доволни, разбира се, с имейл или с чат, да им подскажете, че имате страхотна оферта, може да им подскажете, че за вашите лоялни клиенти имате допълнително предложение, което може да бъде с допълнителна храна, с ваша партньорска къща за гости, която е с басейн и така нататък. Но въпросът е, че този модел би описал начина, по който работите както с нови потребители, така и с лоялни потребители. Гледам често и не вече си харесва разни неща, които би приложил от този модел. Ще видите как ще го ползваме при анализа. Добре. И това е последния модел, по-скоро инструмент, който сме си харесали. Казва се карта на емпатията, изключително визуално е. Идеята е, че има винаги едни хора, които имат дадени характеристики и ние се опитваме да направим така, че те да направят нещо. И те имат неща, които ги притесняват и неща, които биха ги зарадвали. Но нещата са 0 или 1. Те или виждат, че Стоине участва по канал 1, по BTV, че участва в дадена конференция или виждат имейла или не. След това, какво чуват е тази част, която е близкото им обкръжение. Т.е. дали чуват, че някой минава по еди кои си стъпки. Дали чуват, че техен познател отишъл до еди коя си къща за гости. След което идва и какво казват. Страхотно беше в къщата за гости. Вече имам резервен фонд и, примерно както Стоине беше писал в бюлетина си, в рамките на еди колко си години успях да изчистя всички кредити, които имах. Нали? Тоест, това е частта с казването, а правенето ви го подсказахме. Може да бъде да отварят бюлетина, може да бъде да се записват за онлайн консултации. Как да ползвате този модел? Това е най-добрият начин, който може да използвате. Решавате кои хора, може би тези, които вече са отсядали в къщата за гости, може да решите, че са нови хора, които примерно са от даден град, който е наблизо, или хора с деца и така нататък. Те да помислите в момента как изглеждат нещата за тях и как ще изглеждат след 3 или 6 месеца. И това ще ви даде много ясни стъпки, по които да минете. Какво си мислят, че е скъпо, примерно? Какво си мислят, че не мога да спестявам и 100 лева, примерно, ако използваме на Стоине примера. От това ще кажеш ли нещо, Стоине, или да продължим нататък? Не, аз се зачудих как може да го тествам. Аз имам някои модели, но ще ми интересно и вие да ми кажете как това може да се тества. Т.е. с анкета, с някакви, не знам, други методи. Да. Ами тук хубавото е, че всъщност какво мислят е малко субективно. Обаче какво виждат е тази част? Виждат ли бюлетина или не? Виждат ли хора, които отсядат в еди коя си къща за гости? Виждат ли, че всъщност има само свободни места за сряда и четвъртък и то само една стая? С нещата, които сме подготвили в консултациите, виждат ли вашето реално стойностно предложение в момента или не го виждат? Стойностно предложение е всъщност начина, по който те ще извлекат полза. Като тук, понеже Стоине ни е на гости, всъщност
това е начинът, по който те са решили, че са извлекли полза и измерват ползата. Знаете, понякога се пише, че нещо е на намаление, то не е, нали? Обаче ползата за човека е, че той е убеден, че е взел нещо на намаление. Стойне има доста статии по темата. Реално погледнато тези хора решават, че са извлекли полза, защото са взели нещо на отстъпка. Дали ще бъде на черен петък, дали ще бъде на промоция и така нататък. Тук е особено важно вие да прецените те как искате да се почувстват, защото нещата не са с еднократно действие, а всъщност, както казахме, те са лоялни хора, които се надявате да ви преповече. Ако темата ви харесва, буквално след 1-2 слайда имаме още по-конкретен пример точно за стойностно предложение. Да, бъдете хиперреалисти. Не казвайте не на нито един сигнал, т.е. изведнъж предстои не се съживява статията, която е за аварийния фонд. Окей, явно това е интересно в момента за хората. Не казвайте не и ако ваши лоялни клиенти откажат да плащат. Или обратното, примерно, кажете не може ли онлайн да е консултацията. Или примерно не може ли да ни осигурите ядене в стаята. Или примерно не може ли басейн да ни намерите. Тези хора ще ви дадат доста сигнали. Какво означава да сте хиперреалисти? Ами тук съм ви харесал нещо от Google. Всъщност много хора ходят в магазините с пълната идея, че след това си купат онлайн. И стои не го е правил, и аз съм го правил, и Ленко, и съм сигурен, че всеки човек го е правил това. Също я кажа, че съм един от тях. Да. Бъдете хиперреалисти. Другото е, 43% от хората, това все пак е в Щатите направено, са купили неща от телефона си, докато гледат същия продукт в магазина. Също бъдете хиперреалисти. Аз тук мисля, че само веднъж съм го правил, не знам. И аз веднъж за един телефон си спомням, го гледах и си го поръчах, беше на по-добра оферта онлайн. Да, точно тук е важно да сте хиперреалисти. Така, и последният подход, който от мен е, мислете в микромоменти. Тоест, хората, това е концепция на Google, естествено, като рефлекс, ползват устройство, за да отговорят на своя нужда. Дали ще бъде кога е следващия курс на Стойне, дали ще бъде обучение за деца. Аз, примерно, записах моя малък син на обучение по програмиране, защото видях, че в следващите 2 часа започва отворен свободен урок, преди може би 3 години или 4. Видях, че ми е наблизо и отидохме, нали? Естествено, просто защото видях рекламата и реших да видя наблизо ли е, кои го организират. Идеята на микромоментите е, че има въпроси, на които може да спечелим отговора, на които трябва да спечелим и на такива, които не може да спечелим отговора. За да го разберете, въпрос, на който трябва да спечелим отговора, това къща за гости, в която аз бих отишъл ли е? Бих отишъл? Да. Има ли хората, които са отсядали там, доволни ли са? Да. Има въпрос, на който трябва да спечелите отговора и то е, мога ли да си го позволя, примерно. Цените разумни ли са? Ако не го печелите, най-вероятно вече знаете, влизате под конкурентите, ходите по други сайтове и виждате всъщност доколко са реалистични вашите цени. Но последното, което е, да приемете, че има и въпроси, на които не можете да спечелите отговора. Тук е момента да се пошегувам с Стойне. Ако ти можеш да спечелиш отговор на въпроса дали си управлявал активи или състояние на даден човек, който има 100 милиона лева, примерно. Не съм. И... не знам дали го мисля. Въпросът е, че ти трябва да си реалист в тази част. И, нали, човекът, ако има тия пари, иска да ги даде на управление, той ще те попита, нали, в дигитална среда или на живо. И ако не можеш да спечелиш този отговор, нали, ти няма смисъл да се опитваш, да си мислиш, че ще успееш да го убедиш, особено в днешната дигитална ера. Може да успееш, но когато говорим за маркетинг, за дигитален маркетинг, всъщност трябва да мислите за това, че вие наистина трябва да знаете на кой отговор ще спечелите въпроса, на кой може би не печелите, но както ви показахме преди малко, след 3 месеца ще спечелите отговора и така нататък. Много често има супер яки бизнеси, на които няма отзиви. И вие си казвате, аз имам отзиви. Не, трябва да имате какво актуални отзиви. Защо? Защото последните 15 дни има ли хора, които са били и са доволни? Последните 30 дни има ли хора, които са направили нещото, което аз ще направя? Така че бъдете наистина хиперреалисти и търсете на кои отговори можете да спечелите. На кои въпроси можете да спечелите отговорите. Тук Ленко ви е избрал нещо много дигитално. Ами да, то е тизинг за нещата, които предстоят след малко. Говоряки си за неща, които вие знаете, има неща, които ние знаем, че най-често бъркате и те точно на база на всичките
Може би са около 20 казуса, които ни изпратихте с желание да бъдат разгледани от гледна точка на вашия бизнес. Разгледали сме всяко едно от тях и мога да ви кажа, че грешките, които най-често се допускат, не се допускат само от хората, които са ни пратили техните казуси, но като цяло ги виждаме и са доста общо валидни. Едно от най-честото нещо, което виждам, че се изпуска, е точно момента как добре да си представите стойностното предложение. Обикновено стойностно предложение, това е нещото, което най-добре и най- много ви отличава от вашите конкуренти. Какво давате допълнително на вашите бъдещи специални клиенти спрямо вашите конкуренти, така че те да искат да изберат вас, а не точно вашите конкуренти. Ще ви дам конкретен пример след малко. Също доста честа грешка, която виждам, че се изпуска. Затова на няколко пъти надолу съм реферирал към нашия курс за Facebook Funnel, е, че хората акцентират много често само на една част от потребителската фуния. Да речем, ако става въпрос за онлайн магазин, много често се акцентира предимно на купи продукта, купи продукта, купи продукта. Но се изпуска... Което ви връщам преди малко на кръгчето на McKinsey, вие му казвате на човека купи, ама той нито ви е оценил активно, нито е решил, че сте сайт или компания, която му върши работа и най-вероятно даже и да ви е в таргета, т.е. наистина да иска да купи, той има домашен любимец, както след малко ще видим и така нататък, той няма да действа, защото просто вие не сте минали по нужните стъпки. Да, и за да влезнем още малко повече в детайл и какво можете да извлечете най-полезно от това, което искам да кажа, че ако се върнем пак на темата, да стигна до крайната предизвикателство, която е вашата, дали да изпратят запитване или да купат вашия продукт, те минават през конкретни фази, на които имат конкретни въпроси, на които вие трябва да отговорите. Вие да сте отговора на този въпрос. Колко струва, как да се купи, тези хора читави ли са, всичките тези неща трябва да ги интегрирате в вашето съдържание. Тук да ви дам пример на Стойне. Микро момент е, Стойне всъщност налагало ли му се да изплаща кредит, примерно. Стойне има ли авариен фонд? И мисля, че Стойне много добре го покрива това нещо. Но въпросът е, че докато хората не минат през това нещо, е много трудно да минат на следващото нещо, което би било курс или онлайн консултация. Ако е само ти ме видя по телевизията, вземи си консултация, може би някои хора ще поискат. Може би даже не са тези, които Стойне би искал да консултира. Тоест хубаво е човека да знае, че има авариен фонд, да е осмислил какво е това, да е осмислил защо му трябва и така нататък. Да, и водейки се от всичките тези неща, реално ако погледнем потребителя малко по-голямата картинка, че той не се събужда с мисълта да купи вашия продукт, минава през някакви фази. Тези фази вероятно минават и през различни канали. Той не седи само във Facebook този потребител, той търси в Google, влиза в Instagram и това ми е следващия съвет, който мога да ви дам, защото виждам, че много хора, аз правя само Facebook реклама или аз имам само Google Search. Това нещо в 2021 година вече не е най-оптималният вариант, който можете да имате. И за да не така изпускаме важната част с консултацията, виждате съветите, които съм ви дал за неща, които можете да тестите, те пак са на база казусите, които вие сте ни изпратили. Тук съм ви дал пример точно с нещо, от което можете да излезете като извод. Примера с къщите за гости, който няколко пъти вече споменахме. Ако казуса в случая как да напълниме хотела през работните дни, окей, нека тестваме различни подходи с различни стойностни предложения, за да видим кое работи най-добре. Както виждате, не сме извели едно, което да тестваме и да валидираме. Извели сме най-ключовите, които смятаме, че отличават този хотел или къща за гости от другите, за да видим през съдържанието да тестваме кое отключва най-често поведението на потребителите. Тук сме ги разделили в две групи. Имаме по-практични, цена, локация, удобства и имаме малко по-емоционалните, така че да видим кое откликва и на какви аудитории повече в случая. И понеже Стойне се занимава доста с психологическата част на инвестициите, всъщност, може би знаете, че много често хората им трябват поне три аргумента да действат. Така че наистина най-вероятно няма да можете само с едно от предимствата да минете. Та, това вече между другото доста полезно и доста нагледно се вижда как да се приложи тази стратегия. Нали, браво на Ленко, че е успял и двата типа, и по-емоционални, и по-практически. Да ги даде, за мен това беше наистина много полезно и се замислих нали, как аз мога да го приложа. Да. Защото всъщност, ако се замислите, ги има и едните и другите. И едните и другите имат нужда. И както ви показахме, нали, има едни хора, които са много фокусирани върху емоционалната част, други върху функционалната част. И никой не може да ви каже кое ще сработи най-много, кое ще сработи точно в този момент. Така че, както Ленко ви казва, тествате и засилвате това, което работи. Тук малко полезни материали ви е сложил Ленко. За вебинара, за фониите, супер важно е
А в момента, в който осмислите как се правят фуни и как да може да сложите първо съдържание, второ съдържание, трето съдържание, доста ще качите нивото на дигиталния си маркетинг. Освен в вебинара тук, ги имате като линкове в страницата на самия вебинар, така че да ги имате на удобно място. Супер, така. Стойне, да минаваме по бизнесите? Да. Супер. Така, много се накефихме на това запитване. Извиняваме се на всички, които сте писали и не сме успели да предвидим и за вас преглед. Само може би да им кажем, поел съм ангажимент и на всеки един човек, който си изпратил казуса, малко по малко ще отговоря в имейл с препоръки, плюс ще ви пусна промокод към някои от нашите курсове, които смятам, че на база това, което вие сте дали като запитване, би ви било полезно. Много яко. Добре, харесахме си нещо много иновативно. Escape Style, която е всъщност върху един грамаден камион. Супер интересно, много готино. Знаете, Escape Style-ите вече са, да ги наречем, мейнстрим, т.е. много хора ходят. В същото време човека много добре описал казуса. Да, това е може би най-подробното описание, което получихме съответно на казуса, който има този Escape Room. Той е доста готин като концепция, тъй като мога да го прилича, нали, Escape Room на колела, както той си го е казал, мобилна стая, все пак изпитва доста затруднения от гледна точка на как се привличат потребители в момента, когато, нали, имаме социална изолация, трудности за това да се прецени дали рекламата, която е пусната, води до някакви резултати, дали това, което е постигнато като резултати, е ефективно или не. И също така, поне моето лично убеждение остана, че трябват и някакви съвети за потребителската фуния. Супер. Да. Разделили сме съветите на задължителни и препоръчителни. Препоръчителни препоръки. Тук идеята е, че има неща, които според нас задължително е добре да направите, такива, които по-скоро ви съветваме. Да. Първото нещо, между другото, което конкретно за този бизнес е абсолютно право в църта, виждайки материалите, които са изпратени, паднах на ето това интервю, което беше дадено и за пример от човека, нали, за ето как идват хора, които са групи, които са много напреднали в Escape, стаите колко какви добри ревюта ни разказват. Аз влезнах и четах това ревю, което е право в целта и жената точно ти е казала тя от какво е имала нужда. И ето, ако това нещо се разреши като казус, тя си описала какви болки е имала към момента и как тя не е могла да си отговори на тези въпроси през съдържанието, което реално до този момент е имала. Тъй, че това за мен е много... Абсолютно, и замахни, виж колко конкретни стават препоръките. Да, понеже Стойне попита как мога да събера информацията на Empathy Map Canvas, какво виждат, какво чуват, какво казват, това е какво казват. Казват, беше страшно, обаче аз съм супер мотивирана и го направих. Окей. Okay. Стаята е нова, което може да води до някакви казуси. Нали, тя си е написала всички червени лампи, на които ти като бизнес очевидно трябва да поработиш и да ѝ отговориш предварително. Да. Можеш да тестваш примерно, след малко ще видиш някои от нещата, защото не всичко може лесно да се случи, някои изискват време и ресурси. Някой може да ги тества, сега ще ти покажем как. Значи първо ми съвет е работа по тези неща, които дамата е написала. Нали, какво съдържание да се... сложи, така че всичките болки и притеснения, които са имали, по някакъв начин да бъдат излекувани. Също така разгледах съдържанието във Facebook страницата, което е споделено и според мен много се набляга на съдържание, което не е в цялата пътека на тези потребители. Пускат се мемета, пускат се... Да, тук аз мога да допълня. Супер интересно ми е, мога да го скролна, никога няма да запомня нито твоя бизнес, нито да продължа натам. То е много интересно. Не виждал ли си как хамстер излиза от Escape стая за хамстери? Да, точно там го намерих във Facebook страницата. Да, като изключим, че ми е супер интересно и сигурно ще го пратя на гостата ми, нищо друго. И тук, нали, това иска да каже Ленко, т.е. трябва да има този баланс между съдържание, нали, може на курсовете на Explore Academy, на вебинарите да видите колко е важен микса на съдържанието. Тук акцентираме на съдържание по отделните стъпки на фунията, че има явно някои неща са ти по-комфортни и ги създаваш, а други по неизвестна причина ги пропускаш. Още повече в детайл съм ти сложил линк към вебинар за фуниите, ще ти дам отстъпка от курса, така че да видиш какво съдържание, за кой етап е подходящо. Едно от нещата, което на мен лично ми липсваше, описано е супер в сайта, но през съдържанието в социалните мрежи по никакъв начин аз не можах да се ориентирам реално
каква е тематиката на Escape стаята. Слушаш, че е доста готино, тя се развива, нали, в соц време, ти се опитваш да избягаш от България, ама не искаш да стигнеш до Сирия. Нали, нещата, които са описани в сайта, по някакъв начин трябва да бъдат пресъздадени през съдържанието. Затова съм сложил и съвет 3, да видиш как да вплетеш тематиката на нещата и в съдържанието, така че да дадеш малко повече усещане за това какво хората биха преживяли в самата стая, тъй като аз изобщо не разбрах каква е стаята. Да, аз тук да кажа, понеже, нали, ти си го сложил като минус за потенциал за предимство, което е, понеже представете си, той е един фургон върху един камион. Всъщност отоплението е под въпрос, особено зимата, което всъщност може, предполагам, че можеш да го отоплиш, когато решиш и така нататък, но всъщност може това, което Ленко е подсказал, тестване на аудитори, съдържание и формати. Можеш малко по-екстремно ориентирани хора, точно тя да ги таргетираш, които всъщност не бях на 20-та ескейп стая. Ленко излязъл за 56 минути. Не, човек бях в една стая, където беше супер студено. Ние бяхме в фургон като бежанците, както бягат от Сирия и така нататък. Нали? Тоест, тази част или я правиш това, което подсказахме в Empathy Map Canvas, тоест, или хората казват тези неща, или не ги казват. Нали? В този случай от тебе зависи да ги накараш да го видят това нещо, да го очакват и след това да го разкажат. И аз ти давам лично за домашно. Това, което искам да седнеш и да направиш, е да си разпишеш на едно място няколко тематики за съдържание, което да бъде публикувано в социалните мрежи, което смяташ, че би било подходящо и полезно на потребителя. Било то обратна връзка от хората, някои от нещата ги правиш, това го знам. Обратна връзка от хората, съдържание свързано, да речем, с соци или нещо подобно, така че да им дадеш очакване, усещане какво да очакват. Съдържание, което е малко по-перформанс ориентирано, което ги кара да се записват и ги води към сайта. Такъв тип неща да помислиш. Във всеки един момент този човек, докъдето е стигнал в неговата фония, какво съдържание има нужда, това нещо да го разгледаш като освен типове съдържание, като типове формати, да тестваш, окей, сега ще пусна видео тестимониал или ще направя пост с цитат от човек, който е пуснал, за да можеш да видиш кое работи и как работи. Всичкото това нещо, като го напишеш и си го структурираш и го тестваш, след това ще имаш много по-ясен поглед какво работи и върху и на какво да акцентираш. Така, и да сложим аз какво бих ти допълнил. Сленко си говорихме, с Тойне си говорихме, ти само си го загатнал потенциала за корпоративни клиенти. Да. А тук има огромен потенциал, защото всъщност ти ще имаш историята и да кажеш Lidl пред централата или DM или който иде, хората играха цял ден. Съответно това е нещо страхотно, което ако върнеш още малко назад какво си мисли HR менеджера в Lidl, ами всъщност аз мога ли да осигуря едно мега яко изживяване на хората от екипа ми, които са в офиса, примерно както седат по стаи и така нататък. Мога. И всъщност ти можеш да прецениш каква цена и така нататък. Следващия път ти ще можеш да разкажеш, че големи клиенти като Телъс, Lidl, DM, Била, всъщност вече са изживяли това нещо, а за тебе решаваш един от големите казуси, който е да отидат хората, да отидат на място, както ти си подсказал, че трябва да стигне камион, т.е. много неща, които ти можеш да направиш. Така че аз тук на твое място бих акцентирал и на тази част. Предполагам, че Стоине също може да говори много за разликата между корпоративни клиенти и частни клиенти, между големи светнати инвеститори и просто начинаещи инвеститори. Така че в твоя случай, понеже твоето е много различно и всъщност ти си човека, който може да мести тези неща, аз много бих те посъветвал доста сериозен акцент да поставиш на корпоративните клиенти и на историите за корпоративни клиенти. Сега, за да може Стоине да се включи, защото, както казахме, ние сме много ентусиазирани и прехвърляме времето, само извинявам се, препоръчителните, които сме ти сложили, мини-курса, който Ленко ти каза. Да, и видях. Така, първо да допълна, Жоро, буквално за 10 секунди. Структурирай си съдържание за бизнес клиентите, което е отделно, и много те съветвам да си имаш отделни кампании, отделна секция от кампании рекламни за тези клиенти. Много съветвам да прочетеш и да разгледаш какво е Facebook Lead Generation кампании, тъй като те са страхотни за това, и да си имаш отделна секция на сайта, така че тези хора да имаш място, където да си е специално насочено и ориентирано към тях. Говорейки си за сайта, сигурен съм, че знаеш, че имаш още доста работа там. Първото нещо, което много те съветвам да направиш, е да си качиш Facebook Pixel, за да можеш да проследяваш реално хората, които пращат какво правят там, освен Google Analytics, който плюс ценните хора да можеш да ги търсиш и пак и да им пускаш рекламите. Аз бих казал, че
това, което ти каза Ленко, е Game Changer. Направиш ли го? След това съм сигурен, че ще искаш да подариш и на Ленко, и на Стойне една игра при теме. Най-важното аз, което би казал, от Empathy Map Canvas, след 3 месеца ти ще разказваш тотално различни истории в духа на това, което казахме. Добре, и Ленко ти е сложила ресурси. Само ми се иска да дам малко обратна връзка и за тази мобилна Escape стая. Наистина идеята много ми хареса. Абсолютно се присъединявам и към Ленко, и към Жоро, това, което казаха. Наистина страхотни съвети. Аз слушах внимателно. Едно от нещата, корпоративните клиенти, там вече може наистина историята да се промени. Да се заложи малко на това ретрото соц, да се направят различни формати. Facebook страницата имаше повечето мемета, хубаво да е видео. Нали, хората какво могат да очакват. Тъй като аз нещо, което много използвам, това е контент маркетинга на съдържанието. В самия сайт имаше само една статия, която беше 6 други подобни мобилни ескейп стаи. Бих препоръчал наистина това съдържание да стане много повече от различни аспекти. Не се набляга толкова на отборите, които до сега са играли, защото това може би не привлича всички хора и всички се намират на различно място в унията. Така че аз се присъединявам и с тези малки добавки. Мисля, че бизнесът може да стане освен много уникален и много добър и доста печеливш. Супер, аз да допълня това, което каза Стойне. Представете си, че Стойне, който се му хареса соц частта, и аз много бихме се накефили, както ви дадох примера за курсовете по програмиране за малкия ми син. Ти си написал, че един от казусите е, че всъщност, ако хората нямат двор, който да осигурят, ще бъде на локация, която ти си намерил, най-вероятно тази в Дружба. А всъщност ти можеш да направиш следното нещо. Когато натрупаш тези аудитории през Facebook пикселите, можеш да кажеш: в събота от 9:30 сутринта до 8 вечерта сме на паркинга на където се договориш. Съответно, той не знае, че ако натисне при тебе, той няма да ходи някъде, където не знае, а той ще отиде на паркинга, на което е на 2 км от тях. В моя случай аз ще дойда с колата и ще знам как да паркирам. И естествено ще ти дам сигнал, първо, че ми е интересно, и второ, най-вероятно ще си запазя и час. Добре, тук Стойне ни изненада с нещо много интересно и супер яко. Да ни кажеш малко повече? Ами това всъщност аз помолих съпругата ми да се включи. Започва една нова дейност. Тя в момента е по майчинство, имаме малко дете и това е нещо, което много е при сърце. Иска да помага на децата и на по-големите тинейджери да подобряват финансовата си грамотност. Понеже я познавам лично, съм сигурен, че от типа хора, който иска да дава и да прави света едно по-добро място. Абсолютно. Аз се опитвам да давам някакви съвети, но не се намесвам чак толкова много. Тя също трябва да си мине уроците, които трябва да мине. Така че тя вече започна съвсем в началото, създаде Smart Money Kids, за да се раздели от Smart Money. Направи Facebook страница и Facebook група, започнаха така доста хора да влизат, започна да създава и съдържание, аз мисля, че добре пише. И сега и тя, и, нали, ако приемем, че това е някаква част семейен бизнес, сме на това ниво да започнем да рекламираме, да търсим нови канали. И това е казуса, който тя е изпратила. Ако може да го разгледаме, със сигурност е и на мен, и на нея много полезно. Супер! Ами сега ще видим как ще приложим моделите, за които говорихме, Ленс. Добре, я да видим какво сме избрали. Първото нещо, което аз разгледах доста подробно в Facebook страничката, много ми хареса, че се публикува сравнително често съдържание и мога да кажа, че си е доста в таргета. Едно от нещата, които смятам, че е хубаво това трябва да се направи, вие сте тръгнали в тази посока, е да си разберете кой ви е keyword съдържанието. Keyword съдържание означава съдържанието, което 100% вашия таргет потребител, примерно Жоро, трябва да откликне на него. Виждайки тази статия, ако Жоро не кликне на нея, значи има някакъв казус. Откривайки кой ви е keyword съдържанието, то вече ще ви донесе нужния трафик към местата, към които ще водите съответно тези хора. Тук, понеже с Ленко се шегувахме, нали, едно от килър нещата би било, мога ли да науча детето ми за 10 дни, за това, че когато пожелая играчка, с която ще спре да си играе след 2 дни точно, ние сме дали пари от семейния бюджет. Тоест, изгубили сме пари за нещо друго, което може да правим. Нали, това е пример за килър съдържание.
поне лично според мен статиите, които сте качвали в Facebook страницата, са пример точно за това съдържание, като нали, децата и парите, как да си го позволим. Едно интервю, нали, с теб има интервю, по-надолу имаше също готини неща, 15 урока за парите, на които да учите вашите деца. Според мен това съдържание трябва и да го тестите с реклама, така че да видите дали ви носи реално и нужния трафик към, към хората, което също ми е съвет. Просто една от стратегиите, които се прилага при по-малките страници и стартиращите, преценявате кое съдържание се е представило добре органично, докато се работи с по-ограничен бюджет. И това, което се представя по-добре, което ще рече има трафик от него или хората са коментирали, което сметнете, че ви е важната метрика, вече него си го засилвате с рекламен бюджет. Едно от нещата, които също сме сигурни с Жоро, че сте мислили, но трябва да си го изградите, е как органично да достигате до повече хора, нали, без реклама. Един от начините е именно през лидерите на мнение, хората, които другите ги слушат и имат акцент върху такъв тип неща. Тук Жоро няма търпение да се включи, защото той е точно таргет потребител за това нещо. Да, всъщност, понеже днес излезе в BB Team за моето интервю, което съм дал като цитат, че в няколко канала, всеки човек има някакъв фокус и неговата аудитория го разпознава. Като родител, като спортуваш, като човек с маркетинг. Така че във вашия случай може да се възползвате от тази част, която всъщност, за съжаление, България все още не е толкова развита, навсякъде се пише, че има голям потенциал и то е точно лидерите на мнение. Защото в момента има едно такова залитане към инфлуенсъри, нали? Където един инфлуенсър, нали, може би просто защото е вече популярен и се започва първи продукт, втори продукт, трети продукт и ти се чудиш, окей, този човек всъщност точно това ли ползва, колко често го ползва, докато в твоя случай всъщност може да намерите не само най-големите лидери на мнение, но може да намерите и такива, които са по-малки, като мен, като някои от хората от Mastermind групата, в която сме с тебе. Нали? Това са хора, които техните познати знаят, че се вълнуват от темата. И в допълнение на това, лидерите на мнение, лично аз съм сигурен, че от по-наложените, големите имена, има такива, които изключително много биха се впечатлили от това, което вие правите с Ади. И съответно те биха ви дали това искрено споделяне, което всъщност хората много лесно и бързо ще припознаят. Задължително го направете. Супер, благодаря ви. Добре, предполагам това нещо в някакъв момент ще се отдели в отделна секция в Smart Money. Тъй като хубаво е, за да може да хващате сигналите, т.е. Да. Това, което Ленко ви подсказва, т.е. вече на база на Facebook пиксели, на база на 3 статии, 2 статии прочетени, върнал се само човек органично, т.е. той вече е припознал тази секция. Всичко, което досега говорихме, би трябвало да е много приложимо. И много ви съветвам, тъй като имаме доста страници, които са насочени към млада детска аудитория, а това ви е една от ключовите аудитории, да има малко повече игровизация в самото съдържание. Един от най-лесните начини да научиш едно дете е, аз не съм татко все още, нали, не мога да дам сигурно най-добрия съвет, но поне от нещата, тъй като съм управлявал страници като чупа-чупс и така нататък, децата много се кефат на такова съдържание и дори да е нещо малко по-обучително, ако им е представено винаги като игра. В момента на споко задачките, които даваме, видимо, нали, това е аудитория, която тя е свикнала с игровизацията. Ако се замислиш, имаш две аудитории, както детето, така и родителите. А родителите на децата, те са свикнали с игрите. Тоест, те са свикнали, че през игра по-лесно се случват нещата, по-интересно им е на децата, така че, нали, от кого зависи да правиш игровизации, които явно работят? От вас. Нали, те могат да бъдат най-различни игровизации. Самите обучения, тъй като видях, че има някакви игрови елементи, може ли да споделиш нещо готино, което правите реално? Ами, ние започнахме когато имаше тази възможност да правим различни открити уроци, такива игри, които са демонстрационни в различни занимавания тук, нали, в Перник, след това идеята ни е в София, но пандемията и затварянето, нали, го прекрати. Сега мислим това да премине в онлайн формати. Имаше един такъв, как да кажа, като някакво ограничаващо вярване, че това не може да се направи онлайн, трябва да е само на живо, особено когато е с по-малки деца. Мисля, че сега намерихме добрия начин, главно, нали, съпругата ми, да това да го направим и онлайн. Видяхме ето това, за да част от вебинар, което беше. Видяхме какво правят другите. Видяхме, че абсолютно е възможно аз такива неща, които си мислят, че онлайн няма как да станат. Представете си някаква гимнастика за бебета,
нали, видяхме, че те го правят онлайн и намерихме начини при нас да станат по същия начин. Супер. Много яко. Това, което аз бих казал е всъщност децата в момента свикнаха с всичките тези онлайн формати и даже може да направите нещата по-интересни, защото в момента имаме много обострено усещане това е интересно ли или не е интересно. И всъщност вие може да го направите готино за нещо, което вече съм свикнал, че е окей, поредния урок или не е интересно, така че всъщност може даже да се възползвате от това, което говорихме най-в началото, че хората са нормализирали много от нещата. Изведнъж се оказва, че вау, то може да е супер готино, искам и пак, и пак, и пак. И говорите си за онлайн инструменти за това нещо и игровизацията, много препоръчвам, може да го знаеш този инструмент Kahoot. Kahoot, ползвал ли си? Не, не съм. Kahoot е нещо, което ние ползвахме даже на нашото коледно парти, защото едно коледно парти на 42 кутийки, които седат, нали, макар и някои хора да са един до друг, не е чак толкова забавно. И в момента, в който хората вече им беше приятно, бяха се отпуснали, пуснахме един Kahoot, което е всъщност, трябва ти едно устройство, на което да гледаш въпроса и на друго, на което да гласуваш. И той е с един код, като Slido, примерно. И рано погледнато, хората отговарят, състезавайки се на въпроси. Като те могат да бъдат много сериозни и могат да бъдат супер майтъпчийски. И то е игра. И е супер интересно. Ти отгоре можеш да сложиш картинка, която е, можеш да попиташ преди два слайда какво беше. И ако си вземеш вече още по-скъпа версия, може да има видеа, може да има даже мини обучителни уроци. Доста, доста забавно и готино. Якото е това с точки и е направено за бързина, което за децата кликва доста, тъй като те трябва да се напреварват с другите да дадат правилните отговори и то да ги дадат бързо, нали, да не се е зачудил. И за финансови въпроси така мисля, че може да стане доста готино. Супер. Добре, и тук да ти дам още два жокера. Няма как ти си ни гост, така че да ти дай малко подаръци. Другото, което е, на Kahoot има и опция да направиш такъв курс, който не е в реално време. Тоест, примерно искаш Ленко заедно с хлапенце Ленка, заедно да научат някакви базови концепции. Всъщност, те могат с тяхното си темпо да си го пуснат, да го минат, така че това е страхотно. И така, това беше едното, което да ти кажа. И другото, ползвал ли си Brain App тип Lumosity или някой друг? Не. Добре, показвам на всички. Ето това е един Brain App, който аз всеки ден ползвам няколко пъти в екипа, включително с Изели. Това е, представете си, както тренирате за крака, ръце, за издържливост, за тичане. Всъщност имате области, в които тренирате. И тук има такива, които са за, показвам, има за математика. Съответно, има да смяташ половинки се едно. Тук има друго, което е с цени. Има такова, което е с наддаване, включително, нали, да се осмислиш. И отгоре, разбира се, има такива, които са за малко повече замислене и планиране. Тоест, ако мога да ти дам жокер, това е нещо, което можеш да подаряваш. Тоест, ти можеш да вземеш няколко, те са семейни достъпа, 5 души имат право на това. Най-вероятно ще ти излезе около $100 за година, 5 такива достъпа. И реално погледнато можеш да раздаваш, дали ще бъде за седмица, за месечна база. Мога да ти потвърдя на база на моите хлапета, че това за тях е уау. Той като награда, а в същото време научават много неща. Супер, добре. Мисля, че подаръка за госта беше доста добър. Абсолютно, благодаря ви. Супер, добре. Стойне, стана и 32. Да, аз имам един ангажимент и ще трябва да тръгвам. За останалите бизнеси аз разгледах презентацията. Мисля, че много добри съвети сте дали и вярвам, че са много полезни. За мен си взех страшно много. Ще гледам записа със сигурност. Благодаря и за съветите, който е на бизнеса на съпругата ми. И до нови срещи. Успех и много ка в главната част. Благодаря. Чао. Чао. Добре, макар вече без той не, но с негово одобрение показваме и останалите анализи. Ленс? Да, признавам си, че аз тук бях малко баяст за този бизнес, тъй като съвсем случайно се оказа, че съм и техен потребител и също така ги избрахме, тъй като са много готин пример, който съм сигурен, че доста бизнеси биха се припознали, особено в момента в него. Говорихме с Ленко, едно от интересните неща е, примерно имат
тук говорим за премиум продукти, т.е. говорим за, примерно, за един от въпросите, извън основния бизнес има и премиум продукти. И той и те биха изисквали друг подход, така че това е супер интересно. И имаме и конкретен въпрос по отношение на конкретен инструмент, който също го прави доста интересно. Да, и също така имаме тази част, която Жоро доста ви наблегна в момента, адаптация и предлагане на нов бизнес, преминаване от B2B към и към B2C предлагане. От бизнес към бизнес, да, вече да имаме и към крайни клиенти. Да, първият съвет, с който стартирам, знам, че сте писали, че сте минали софтуни, но това, което поне аз останах с такова впечатление, че ви трябва още малко навлизане в детайлите, точно по съдържание, къде хората биха го консумирали. На самата Facebook страница и на другите места се качва доста готино съдържание, а вие сте си писали, нали, че едно от яките неща е, че имате достъп до материали от брандовете, на които предлагате продукти, но това прави самото съдържание малко еднотипно. Аз лично като човек минал през основен ремонт, знам горе-долу един такъв човек от какво съдържание има нужда. Това смятам и, че имате какво да добавите и като типове съдържания. Разлика между различните паркети, защо премиум, защо нещо друго. А тъй, че помислете на база на фунията какво съдържание липсва. Също така останах с впечатление на база резултатите, които се постигат във Facebook страниците, че съдържанието не се спонсорира. В случая генерирате съдържание, и то доста често, което за жалост не достига до почти никой. Дори да влезне някой потребител във вашата Facebook страница, има съдържание, което да види, аз не мисля, че ще му носи толкова много стойност. Ами по-скоро, ако няма да го спонсорирате, качете съдържание, което наистина си струва да бъде в Facebook страницата, така че потребител, търсейки ви там, да попадне на правилното съдържание в случая. Абсолютно потвърждавам, аз даже мислех, че това вече се случва все по-рядко, т.е. мислех, че хората, които влагат усилия в съдържание, вече знаят, че трябва да го рекламират. Супер важно, че видите голяма разлика, но пак, както и Ленко ви каза, когато планирате фуниите, т.е. кой на каква фаза какво ще види, как ще продължи напред и ще ви даде сигнал, че е точният човек и че ви искате да дадете още средства за него. Мисля, че сте от тези бизнеси, които в момента имат пик с всичките жилища, които хората купиха, с това, че хората всъщност се почета си вкъщи и осъзнаха всъщност, че искат да променят средата вкъщи. Така че само от вас зависи да сте в горната част на КАП. Да, и говорейки си за нещата, които Жоро ви спомена, на различните фази от пътеката има различни метрики, които са важни в случая. Да речем, ако вие създавате, тъй като аз останах с впечатлението, че съдържанието, което се публикува, до някъде е за хората да купят и представяне на самия паркет като паркет на различните брандове, на различните класове и така нататък. Първото съдържание, което води хората към сайта и към покупка, там гоним едни метрики, нали, трафик към сайта, реално конверсии, които са извършени, било то чрез запитвания или нещо друго, а другото съдържание, там гоним други цели. От него няма как да очакваме тези продажби, тези запитвания, но от него целим ние да си вдигнем разпознаваемостта на самия бранд. Ага, окей, вече мога да си купя директно от вас, а не от някой посредник, който продава продукти, които съответно вие внасяте. И там вече гоним максимално достигане до аудиторията, тази аудитория да ни е дала сигнал, че харесва съдържанието, което ще рече лайкове или нещо друго. И да речем, ако говорим за съдържание в средата на фунията, където хората вече знаят за вас, знаят какво искат, но имат конкретни въпроси, да речем каква е разликата между клас 32 и клас 33 паркет или защо да избера по-дебел или по-тънък ламинат. Нали, това са конкретни въпроси, където качвайки такова съдържание, метриките вече са малко по-различни. Имаме ли, да речем, ако това е платформата на статия, имаме ли кликове към статията или имаме ли конкретни коментари с въпроси под самото съдържание. Много смятам, че ще ви помогна да си структурирате, както говорихме в първия кейс, основни линии на комуникация с тематики, които да бъдат засягани. Да, щом сте сега курса в софтуни и знаете за какво става дума, но както каза Ленко, просто голямата разлика е практиката, т.е. какво и как правите, практикувате, просто с този фокус, който той ви казва, наистина да си изберете тези стълбове на комуникация, съответно за всеки от стълбовете каква цел вие ще постигате чрез нея. И съответно вече да влезете в детайл на тематиката. Имейл маркетинга? Имейл маркетинга, често казвам, трудно, без контекст може да ви дадем много подробен съвет. Според мен първото нещо, аз поне от това, което се опитах да си представя, къде той се вписва в комуникацията към крайни клиенти. Реално аз защо да искам да се запиша за вашия нюслетър или вие как сте се докопали до моя имейл, така че да ми... И още един коментар.
Ленко, кога ще смениш пак паркет? Да, той ако се замислите, Ленко доста ново ще има да се абонира за вашия нюзлетър. Нали, той има, както казахме, конкретна нужда, има микромоменти и отива. И вероятността вие всъщност да го убедите, че ще му донесете стойност с вашия имейл бюлетин, не е толкова голяма. Така че ако мога аз да ви дам съвет, когато хората отидат на секция, която показва, както видяхте там, секция Active Evaluation, може да направите абонирай се или попълни формата и ще ти пратим съвет за това, съвет за това, съвет за това. Mm-hmm. Тоест направете така, че Ленко да очаква, че давайки имейла си, той ще получи 3 съвета за не знам си какво. Може да получи пълен каталог на снимки за нещо друго. Може да на имейла да получи покана, примерно, за да си избере часове за консултация. Нали, тук вече зависи какъв е вашия бизнес модел, как може да дадете стойност. Но трябва да е много ясно защо Ленко точно сега ще ви даде имейла си с пълното съзнание, че най-вероятно след 15 или 20 дни той тотално няма да иска да получава мейли от вас, а и сега би се чудил всъщност каква стойност ще му дадете. Да, и за да ви го вкарам още малко повече в конкретика, е последната думичка, която съм ви написал. Това не е точно тия хора, които вие знаете и сте идентифицирали, че точно в този период, в който ще правят ремонт, им трябва паркет. Знаем, че това е ограничен, им работим с ограничен тайминг, както Жоро каза, 15 дни. Супер, правиме си автоматизация, която е с... предположението, че това са хора, които обмислят покупка, но още не са решили какво и как. Правиме няколко имейла на автоматизация към тези хора и им даваме възможност да се абонират за конкретно за тази фуния. Как им даваме тази възможност? Като това поле за абонамент е включено в конкретни секции в сайта, които валидират, че това са такива хора. Било то статии, било то, да речем, секция често задавани въпроси при покупка на паркет или нещо друго. Пускате им тази автоматизация, знаете, че 30 дни, да речем, или 15 дни е максимума и след това това нещо спира, тъй като аз лично близките наистина 5 години не виждам причина защо пак да си купувам паркет. В допълнение това, което каза Ленко, с съдържанието и с къде се вписва имейл маркетинг, ако питате за B2B имейл маркетинг, всъщност вие наистина трябва да знаете кога сте взели имейла на тези хора, трябва да знаете каква стойност ще им давате на тези хора, трябва да направите така, че те да искат да отварят мейлови, да очакват следващия мейл. Ако ви е доста стара базата, хубаво да я актуализирате и да приемете, че някои от тези хора в момента могат бизнес клиентите да са в доста затруднено състояние, други може да са сменили мейлите и така нататък. Така че в този случай лично аз би ви посъветвал да си актуализирате имейл базата, да помислите в текущата ситуация как можете да дадете стойност на тези хора и чак след това да вървите към автоматизация или към пращане на повече мейли. Добре? И тук какви препоръки сме ви дали? Помислете за... Видях, че имам само Facebook страница. Смятам, че в един момент... Особено, ако се замислиме... Между другото, това Google го имат като готино проучване за промяната на интересите на хората към различни неща спрямо какво, как се променя техните търсения с напредване на възрастта. И те това, което бяха сложили, е точно хората около 30 годишна възраст, как се променя търсеното към неща, свързани с, нали, нов дом и така нататък. Тези хора около 30 годишна възраст ги има в Instagram. Вече смятам, че това е място, което можете да сложите като потенциална социална мрежа, която да интегрирате. И е супер важно за Pinterest. Всъщност Pinterest е канала за това, което вие искате да направите. Мога ли да реагирам като тях? Какво защо Pinterest? Що сте сложили Pinterest? Да. Всъщност Pinterest, понеже си говорих, например, преди време с човек от маркетинг екипа на IKEA, те казаха, че за тях това е втората по сила социална мрежа по отношение на реални поръчки. Не само на трафик, но и на реални поръчки. Така че супер важно е да помислите в посока Pinterest. Имате много какво да покажете предвид многото съдържание, предвид многото продукти и така нататък. Защо работи Pinterest? Да кажем ли? Да. Pinterest сигурно е единствената социална мрежа, която защото Facebook казаха, че ще се опитат да я повторят, защото видяха какво стана с Pinterest по време на изолацията и не можаха. Да, реално това е единственото място, говоряки си за социална мрежа, където хората влизат да търсят конкретно нещо, което ги интересува. Ако аз ще правя и ви го валидирам през моята жена, аз ще правя основен ремонт вкъщи, едно от местата, където влизам да потърся вдъхновение за конкретни неща, паркет, обзавеждане и каквото друго се сетите, е именно Pinterest. Като Pinterest обучава по безумно добър начин, т.е.
супер бързо алгоритъма намира сходните неща, супер бързо разбира какво му е интересно на Ненко, супер интуитивно е да може да се запомни и препрати, така че ако по някаква причина сте решили, че Facebook работи за вас, Pinterest със сигурност при правилния подход ще работи даже повече. Да, защото там фащите хора с конкретен интент и директно ги минават към сайта през съдържанието, така че те да може да продължат напред. Друго нещо, което много ви съветвам да правите е не се ограничавайте само към един формат. Това, което горе да правите в момента, видях, че има видеа, които сте качвали. Смятам, че можете да се справите доста по-добре в тази гледна точка. И наблегнете също на стори формата. Стори формата продължава и ще е страхотен формат. Това е най-консумирания формат в България от хората, които използват социални мрежи. Валидирано е от Facebook цялото това нещо. Да, това, което те казаха, че България е една от държавите, може преди години, половина, две, в което най-много се консумира от всичките държави, в които следят сторите. Така че най-вероятно това не се е променило. Даже виждате всъщност колко по-голям акцент даже има върху сторите. Да, защо вече YouTube имат сторите, Месенджер има сторита, всичките вече имат сторита, защото този формат работи и не трябва да го подценяте в никакъв случай. Ползи, които мога да ви дам от формата, като сторито винаги достига до повече хора, отколкото вашите постове. В сторито е много по-ефтино да се рекламира и въпреки, че хората взаимодействат по-малко с сторите спрямо стандартно съдържание, просто защото достигате до по-голяма аудитория, има голяма вероятност интеракциите ви като чиста бройка в сторите да са повече, отколкото през самото съдържание стандартно. Супер, мисля, че добавихме и още допълнителни съвети. Там ето ви ресурси, това, което Ленко ви е предвидил задължително курса по Facebook for me. Ще си ги видите ресурсите и след това като линкове по-долу в вебинара. Добре, и последният бизнес, който бихме разгледали е стартиращ онлайн магазин, който предлага аксесуари за кучета. Супер яко е, аз мога само да ви потвърдя колко много такива обекти се появиха, включително и физически магазини. Ясно е, че има тази част на емоционалната грижа за животинката, има тази част, където всъщност хората имат по-голям фокус върху това, така че най-вероятно в добрия тайминг с добрия продукт. И сега нека няколко съвета, понеже сте ни попитали за съдържание, за потребителска фуния и за рекламни кампании. Да, и мен лично ми е много любопитно колко от хората, които гледат в момента, имат онлайн магазин, който е сравнително стартиращ или търс начин как да си го подобрат. Сигурен съм, че доста може да коментирате под фида. Добре, какво сме ви сложили? Първо искам да ви поздравя за готиното съдържание, което се е публикувало в социалните мрежи. Не знам дали вие сами си го правите или сте си платили на някой да ви направи яки фотосесии. Със сигурност е правилният подход. Това, което обаче на мен ми липсваше и съм ви го сложил на първо място е качвате съдържание само, което е така, извинявам се, че ще съм малко по-директно, но е сравнително еднотипно. Нали? Качвате си продукта и хората да си го купят. Също така, според мен, мога да имате някакъв огромен трафик, огромно ангажиране. Това означава да имате аудитории, на които нали, просто вече те само се чудят какво да купат от вас, което нали, предвид фазата на развитие на бизнеса и така нататък, бихме предположили, че не е такъв случай. Да, също така, продукта ви е страхотен, поне лично на мен доста ми хареса. Това нещо трябва да го комуникирате повече, нали? Уникалните дизайни, готината структура на къщите, какви са ползите от това нещо. Всичкото това ми липсваше в съдържанието и според мен трябва да го комуникирате доста по-силно. Видяхте примера с хотела, как са изведени различни такива стойностни предложения. Групирайте си ги вие по същия начин и започнете да ги комуникирате. Сигурен съм, че ще поне 10, които са практични, и 10, които са малко по-емоционални, можете да изведете, нали, как тази къщка задушава, как другият е доста по-полезен. Всичките тези неща можете да си ги изведете и да си ги комуникирате. И тук само да кажа, понеже да се грижи за животинка е много емоционално. Когато говорим за стойностно предложение, всъщност лекции, които аз водех в софтуни, в огромен детайл, предполагам, че и лекторите в момента ги казват, но има едно ключово нещо, което е има ли проблеми, за които потребителите не подозират. Това, което каза Ленко. Тоест, представете си човек, който има домашен любимец, който по една или друга причина се грижи достатъчно за него, т.е. има ресурсите да се грижи, а вие такива хора все пак таргетирате, да разбере, че може да има проблем
с кричката и с повода и да не продължи със съдържанието. Много е трудно. Така че подкрепям това, което каза Лена. И в подкрепи на това, което казва Жоро, реално за това сме ви сложили като втори съвет. Вие наблягате само на частта с хората да си купат съответно кричката, но няма съдържание за по-долните фази на фонията. Първата фаза на фонията в курса, който ние сме направили, е именно осъзнаване. Има хора, които, както Жоро ви каза, може изобщо да не осъзнаят, че тяхната кришка има някакъв проблем с нея и през вашето съдържание те тепърва да разберат, окей, може би трябва да си сменя кришката с малко по-различна. Влизайки в тази фаза, те вече са осъзнали това и вече имат нужда от друг тип съдържание. Окей, нека видя какви типове кришки има. Нали, това е следващото съдържание. Окей, колко струва? Това не е следващото съдържание. Откъде да купа и така нататък. Това нещо домашно да си го помислите, да си го структурирате. Ще ви пратя по имейл код за Facebook курса ни по фонии. Отделно гледайте безплатните вебинари, които да ви дадат базата и на базата на структурата вътре, тъй като тя е доста подробна и съм сигурен, че е доста ясна и ще ви стане много нагледно как да си го структурирате това нещо. Структурирайте си съдържанието по модела вътре и вижте как ще се случат нещата. Това е казус, който го срещаме при голяма част от онлайн магазините, да наблягат само на един тип съдържание. Добре, съвет номер 3. Не знам до каква степен сте мислили и сте правили неща с инфлуенсъри. Аз лично такова нещо не успях да достигна до него през нещата, които гледах. Много ви съветвам, ако ще работите с инфлуенсъри, аз ви съветвам да го мислите като вариант през тази година. Поне от опита ми, който имаме, помислете за такива, които са ви наистина в таргет аудиторията. Нали, не говорим за големи звезди, не говорим за по-известни. Вижте някои нишови, които можете да достигнете много точно до правилната аудитория. За жалост нямам куче, така че да ви дам примери за такива хора, но съм сигурен, че вие имате в главата си поне някои. Вие сте с 2-3? 2. Бяха 3 временно, но... Добре, има и и препоръчителни препоръки, определено курсът по Facebook фони ще ви бъде супер полезен. Гарантирам ви, Ленко, за всеки от бизнесите, който ни е писал, е предвидил както конкретни съвети, така и промоционални условия за съответния курс, който смята, че е най-полезен за него. Аз лично бих направил кратки видеца, показвайки различните дизайни, това с кучетата, което с Golden Retriever, което правите, бих го развил. Това ми е съвета, който мога да ви дам. Възползвайте си, има го емоционалния момент с Golden Retriever. Просто има хора с кучета в офиса, които ако го вият това нещо, се разтупат, ви го гарантирам. И можете да включите вътре практическия елемент и на самата каишка, и на всичко друго, тъй че това ми е другия съвет, който мога да ви дам като нещо готино, което можете да направите. Много яко. Добре. Тук съм ви дал пример с една фония, която ние сме правили с консултациите, които правим за такъв тип бизнеси. Не знам колко от вас знаят, че се занимаваме и с това нещо. Да, ще ви сложим тези бизнеси, които ни писахте, според нас е типичните бизнеси, които имате огромна полза от консултация. Ще видите, че освен, че не е много скъпа, тя е супер конкретна, супер за вас, с неща, които отутре да правите. Нерядко хората си купуват допълнително часове, консултация и така нататък. Плюс след това има достъп до преференциални условия до курсовете, така че това е само един от примерите. Какво да, буквално това е една брокерска къща. Тук просто съм ви дал за пример част от фонията, която ние изградихме за тях, тъй като те отново имаха този казус с публикуване на мало количество еднотипно съдържание. Виждате колко много типове съдържание реално те пропускаха. На база на това каква готовност имат хората да купят. Нали? Има хора, които те първо започват да обмислят и разглеждат, не са решили кой квартал ще е двустаен, тристаен и така нататък, коя агенция да изберат. Нали? Имаме тази фаза на осъзнаване, имаме вече хората, които са решили и са на фаза проучване и вече как този човек да го конвертираме като клиент. Виждате, имаме какво съдържание подходящо за тях, къде ги водим тези хора, какъв тип реклама пускаме в социалните мрежи, какви са ни целите и какви са ни метриките, които гониме с всеки един тип съдържание. Това смятам, че е доста общо валидно и за другите бизнеси, които разгледахме, да си структурирате една ето такава стратегия. Вижте колко е простичко, буквално в един слайд можете да си структурирате и след това да почнете да развивате нещата по-отделно. Добре?
Ресурси, още сетъж не е много си сложил. Да, ами сложил съм ви, тъй като имаше неща свързани, въпроси свързани с реклама, сложил съм ви чек-листа при стартиране на Facebook реклама. Както най-вероятно разбрахте, има и немалко чек-листи на сайта на Explore Academy. Uh-huh. Сложил съм ви линк към всичките ни вебинари. Ще намерите както неща свързани с малкия бизнес и съвети по време на криза. Ще намерите всичките вебинари с Фони. Ще намерите, смятам, че е доста подходящо, особено да речем за Escape стаята, курса ни с и вебинара ни за игровизация. Ще намерите вебинари за Facebook реклама, за кампейн бъджет оптимизация. И съм ви сложил, тъй като последният пример беше свързан с дизайна, една много яка статия, именно как да разказвате истории през дизайна на вашето съдържание. Много ви съветвам да прочетете, ще намерите доста полезни неща, които да интегрирате в маркетинга си. Написана от човек от дизайн екипа на Explore, 42 души сме, така че и на база на всичко, което се прави, ви гарантирам, че е супер конкретна и приложима. Дълъг вебинар, но пък за сметка на това надяваме се полезен за вас. Ще си вземем обратна връзка, че най-вероятно, когато имаме гости, трябва да предвиждаме по-малко допълнително съдържание. Надяваме се, ви беше полезно. Пишете ни в коментар дали ви беше полезно и ни пишете в коментар дали искате този тип вебинари да продължаваме да ги правим. В всички случаи, ако видите, че отново питаме за бизнеси, които искате съвети, консултации, включете се, поне докато имаме непрекалено голям брой запитвания, ще можем и даже да на всеки да отговаряме и да даваме съвети. Преди да ви благодарим, очаквайте имейл в своята поща, който ще обяви вебинара ни втория за игровизации, заедно с старта ни на курса. Гледайте и следете блога ни, тъй като ще качим доста готини туториали в близките седмици също. Вече игровизация би било всичко, за което може да се сетите, с сваляне на e-book, с частта, която е с черен петък, на частта, която е играй, коментирай, тъгни, всичко, което може да се сетите, където създавате игрова ситуация, в неигрова ситуация и реално така искате да промените поведението на хората. Да, и вътре сме отделили отделни секции за онлайн магазини, за бързо оборотни стоки, за бизнеси с физическа локация, B2B и така нататък. Услуги, много ще ви хареса. Услуги, да, много ще ви хареса. Ами, може вече, чао? Може, чао вече. Чао, лека. Чао.